Така, малко кратък влог от Несебър. Между другото, тук в YouTube канала ще качвам и съдържание, нали, от ежедневието, не само дентални работи, филари, така че ще качвам и различни видове влогове. Сега в момента съм в Несебърската част и общо взето цените на морето са доста високи от това, което виждам. Навсякъде е страшна скъпотия. Има повече чужденци, няма толкова българи. Не знам който е в момента на българското Черноморие, нека да напише отдолу в коментарите как му се струват на него цените, които на мен ми се вижда доста бомбастично надуто всичко в момента. И да я знам. Реално. Друго какво ще да ви казвам. По принцип, другата седмица мисля, че по някое време ще пусна влог в YouTube канала ми и ще ви покажа как протича самата процедура по поставянето на филър в устните. За момичетата, които се интересуват от тази процедура и искат скоро, нали, да си правят такова нещо, може да последвате профила ми в YouTube, т.е. канала. Чакайте само секунда сега, че тук се разминах с един човек в момента и малко ми секна речта. Докъде бяхме стигнали? Да. Другата седмица, другата седмица очаквайте влог с една пациентка и може да се абонирате за канала. Сега съм тръгнал да се сени без джапанки и на тези камъни супер много боли като стъпаш. Е много неприятно. И да, какво друго ще да ви казвам. По принцип, последвайте и YouTube канала, не YouTube канала, ами профил в Instagram и в TikTok.